Пацан не надо. Сама. Моля, сега трябва да е добре. Добре. Тук. Няма да ходя никъде повече. Не бе, аз да не мърдам, защото... Да, да, тя веднага се твои на тази от самото начало. Хватя за мърлоско! Давай! Синя линия, ето до ами. Нямаме обяд, нямаме и закуска, защото по програма всичко беше до вчера. Днеска е първо число, няма никаква програма. Ние също не знаем, аз съм главният готвач тук. Аз, за да ги храним тези хора, аз трябва да си подготвя продукти, за да може да съхраним тези хора. Нямаме тази яснота на каква основа да ги храним. В крайна сметка ние правим някакви зареждания, за колко ни трябва да са тези зареждания. Това също ни притеснява. Хората, които работят при нас, до кога ще бъдат те назначени на работа? Ние не можем от днеска за утре просто да вземем такива сложни решения. Даже се чудим дали още днес хората да не ги извадим от базите. Не знам дали ще успеем с лека ръка да кажем да излизат, но просто нямаме възможността, защото само си представете какво означава да сготвиш за 200 души три пъти днес и да платиш тока и водата и разходите от собствения си джоб.